приятно ми е, че гостуваме в предаването Пазители на традициите, в което ще видите три юбилярни състава при читалище Никола Вапцаров 1866 Благоевград. И това са Пилински танцов ансамбъл Вихрен, който става на 10, детска фолклорна група Джумайчета, които стават на 15, и вокален ансамбъл Езерец, които стават на 20 години. Джумайчета като детска фолклорна група, която освен автентични и двугласни песни, пеят и триглас. Пилински танцов ансамбъл Вихрен пък са един състав, който се стреми да продължава живота на едни от произведенията на класиците хореографи в нашия жанр. И вокален ансамбъл Езерец, който аз създадах след като завърших своето образование. И когато станах вече и секретар на читалището, минахме под неговата шапка и то стана наш дом. Независимо къде са читалищата, те са пазители на традицията, защото в малките населени места те са единствените културни средища, институти, а в големите градове им е доста по-трудно, защото там има и театър, има и опера, има детски школи и те трябва да оцеляват в едно съревнование. Но навсякъде смятам, че читалищата са едни достойни пазители на традицията. Целият ми живот е отдаден на работата с деца. Бил съм корепетитор на певчески състави, на танцови състави и от 15 години ръководя тази хубава група. На времето, може би преди 30-тина години, имаше такава група за народни песни, казваше се Джумайци, към читалище Никола Вапцаров. Това беше, групата беше се състоеше от оркестър и солови изпълнители. Отдавна се закри тая група, 90-те години някъде, и се усещаше, че липсва нещо такова в читалището. Просто фолклора го нямаше. И по покана на ръководството на читалището реших да направим група, обаче група от деца. Така започнах с малка група, 5-6 деца, 7-8, докато стигнем до днешното положение. Участвайки в съставите на читалището, всички
негови участници, освен че имат усещането за традицията, за старото, за истинското, те го претворяват и вече в контекста на съвременния свят, на съвременното ежедневие, забързано. Днешните младежи, които се включват в редиците на нашите състави, трябва да бъдат запознати освен с традиционния фолклор, с автентичния фолклор и с това, което се е превърнало в класика в нашия жанр, да им показваме класическите произведения, за което смея да кажа, че ние пазим в нашия репертуар. Например, в вокален ансамбъл Езерец се опитваме да пеем и съвременни автори, чието почерк е малко по-модерен, малко по-авангарден, като примерно Иван Спасов. В началото им беше странно, но когато усетиха принципа на тази композиция, вече се чувствуха изключително добре. Читалищата се явяват като един своеобразен пристан на всичко това българско, на всичко това, което допринася за нашата национална идентичност. Помагаме едно градско читалище, едно образцово читалище, което е огромно, огромно, едно от най-големите в страната, да се гордее с своите деца. Наистина е важен и ръководителят. Той е човека, който ежеседмично ще буди в тях желанието, било то с поставянето на нов материал,
да търси интересен за тях репертуар, да се върне назад в миналото до такава степен, че да може да покаже наистина тази старинна, това старинно танцуване, тази старинна част от нашия фолклор, обаче пресъздадена през погледа на днешните деца. То е предизвикателство, да можем да им задържиме вниманието, да можем за определеното време, в което те трябва да бъдат на репетиция, да ги накараме да се средоточат, да повярват на това, което трябва да се случи, това, което трябва да се направи и което е най-важното. Наистина да изкараме този продукт, който е взаимен между тяхната дейност, работата на преподавателя, на музикантите преди това, които са направили записите на музиката, да се получи цялостния компонент, да могат те да го усетят достатъчно близко, за да го направят достатъчно истински. Много е важно да успеем
въпреки всички трудности, да съхраниме доколкото можем, да пипаме с чисти ръце, да, нали, да спазваме тази хигиена към нашия фолклор и към нашето танцово изкуство. Наистина, фолклорът, езикът и вярата са нещото, което е съхранил българския народ и нещо, което се надявам да ни съхрани за в бъдещето. Страшно се надявам да има наистина много млади хора, както последните години се забелязва, които да се занимават с изкуство и с танц. Наистина да ги потопиме в тази магия, да ги запалиме и на което дори най-важното и за мен е, да успеем да ги накараме да искат да се занимават с това нещо и да надграждат. Точно това се стремя да предам на децата, да предам любовта към фолклора, да пеят нашите песни с удоволствие и с любов. Много бих искал в нашето съвремие читалищата да продължат да изпълняват своята роля на стожер на традициите, за да запазим всичко това, което считаме за българско.